С каква програма участва Марина на турнира Жулета Шишманова? Ами, програмата, която участва Марина, е подготвена от миналата година. Въже, обръч, топка и лента. Такава е програмата на Международната федерация за тази година. Въжето е Кармен Бизе. Така, тя много добре го пресъздава според мене. Обръча една много хубава музика от филма Ластрада на Нино Рота, която също Марина има възможността да пресъздава музиките, които сме направили, композициите така според мен изглеждат доста добре. Топката е от музиката на филма Анастасия. Също много лирична, отива и много. И лентата от филма, всички съчетания са ни почти от филми. От филма Огледала, така по-агресивно съчетание, но също според мен доста и отиват. И чисто технически, сложни ли са съчетанията? Колко време ви отне подготовката? Ами, принципно могат да бъдат по-сложни, но в момента се опитваме съчетанията да са в по-чист вид. Значи, чисто технически са така на високо, почти максимални оценки са всичките съчетания, но може и още. Но за сега на този етап искаме съчетанията да са в по-чист вид, да се виждат композициите. Какви са силните страни на Марина като състезателка? Къде е най-силна? Ами това, че е упорита, че не се отказва пред трудностите, най-вече това, че е силен човек, защото немалко неща, които не са хубави, са и се случвали и ги е преодолявала. Надявам се и за в бъдеще да бъде така. Това е най-силното. А като гимнастичка, мисля, че всички хора, които са виждали, са казвали, че е много елегантна, че така, има си много положителни неща, които надявам се да печели с това. Кои си до сега най-сериозните победи? Ами, за съжаление, не е имала много места, на които да може да се изяви, поради една или друга причина. И надявам се един ден да й гласуват доверие, да я изпратят на състезание, което може да покаже наистина на какво е способна, тъй като сега миналата седмица бяхме в Киев и мисля, че се представи доста добре. Така или иначе, тя не е участвала, както ви казах, на сериозни състезания и на това състезание, което беше доста силно, тя показа, че може да е сред елита. Така че успехите й предстоят. Да сме живи и здрави, пък ще видиме. А няколко думи да ни кажете, имате ли поглед върху турнирът, върху участниците, върху конкуренцията? Да, специално нашия клуб участва с пълната квота, 8 състезателки и затова съм от сутринта тук. Гледам децата. Ами, състезанието е на ниво. Това е все пак най-силният турнир на България за девойки и за жени. И така, добро състезание, хубаво състезание. Има много деца, има талантливи деца. Други са вече причините, поради които така не стават максимум, не се достига до максимума на таланта на децата, но имаме деца в България. Марина, с какви очаквания си от турнира Жулета Шишманова? Може би нямам абсолютно никакви очаквания. Аз, в принцип, като отида на състезание, нямам очаквания. Просто се надявам всичко да бъде наред. С какви съчетания участваш? Въже, обръч, топка и лента. Как мина подготовката? Колко време се подготвя? Напълно нормално. Не знам, може би от самото начало на годината се подготвяме и всичко беше почти наред. Кажи ни малко повече за съчетанията. Каква е тяхната сложност? Нещо ново показваш ли? Ами да, в смисъл този правилник е отскоро, така че за сега за всички гимнастички това са нови неща, един вид. И да, това е в общи линии. Имаш ли поглед вече върху конкуренцията? Всъщност не. Просто аз съм тук и имам си някаква работа, която трябва да свърша, горе да огледам да не се разсейвам с други неща. А какво ти предстои друго до края на годината? Някакви по-сериозни състезания? Всъщност все още не знам. Надявам се да има такива, но надявам се да участвам на по-големи състезания за бъдеще.